Нови 5 мобилни центъра за разделно събиране на отпадъци ще бъдат поставени в бургаските квартали Крайморие, Ветрен и Банево, с което общият брой на функциониращите съоръжения в морския град ще стане 24. В съоръженията може да се предават разделно събрани фракции от хартия, пластмаса, стъкло, текстил и кожа, опасни отпадъци от бита, батерии и акумулатори, лекарства с изтекъл срок, електрическо и електронно оборудване, луминесцентни лампи и други. Всеки, който предава отпадъци в мобилните центрове, получава определен брой точки, които се регистрират в електронна карта. Броят им зависи от вида на предадения отпадък. Чрез точките всеки гражданин участва в томболата на община Бургас, в която най-активните ще получат награди. Предстои до края на месеца да бъдат обявени победителите за 2019 година, а с началото на 2020 стартира и новата кампания.